Какво ще правите ли пикник? Я да видим какъв пикник си направили тук. Няма, това само салата. Салата, само че не ги ли виждаш? Али! Ако ви е студено, се облечете. Добре. Тук. Тати си удармаш ръцете. Обличи се. Едни и същи. Вели, седни тук при сандвичите. Така да не можеш да взимаш. Красиво ли ти? Ако искаш малън, ми кажи. Вали, Блашко, папа не. Папа ли? Много по-вкусно. Хареса ми. Там работим. Тук кончетата. Не се карайте. Тук са и доматите. Айде, момчета. Благо ли?